Здравейте хора! Ето че дойде време и за първото видео в личния ми канал. Днес между другото имам рожден ден, не знам дали е някаква индикация, 27 юли да стартирам личния си канал в YouTube, но каквото такова. Отиваме с моето семейство да посетим село Гранит и вековният границки дъб. Най-старото дърво в България, по-старо дори от българската държава. Можете ли си представите за какво става въпрос? Взимам ви с мен на това пътешествие, дано ви хареса, аз вървя към колата и след малко потегляме. Айде! Ето я мама, ето я Ивчето и малкият господин и той се е настанил там. Какво правиш, бе? Аз се качвам и ще потегляме. Хайде! Ето ги децата. Господинчо заспа, каката и тя е почти готова. Е така най-сладко се спи. Град Садово, много фастъци има тук, за тези от вас, които не знаят. Ги поредните братя с каруца. Изключително опасни за движението, изобщо и още едни даже има отпред. Гледай какво става. Сега идва камион и аз сега трябва буквално да намаля супер много, за да не направим беля. Даже и трета каруца, погледни къде е тук, какво се случва на този път? Това беше много интересно, трябва да забравиш. Кое? Имаше нещо, някакви скулптури на терасата. Огромни като човешки хора. Тук ще направя обратен. Загледам се, че не бяха хора според мен това. Някаква на оная къща. Още по-напред. Чакай да видим. Дай още малко. Оле, да. Те не се снима много. Чакай. Да слезем, не? Чакай. Оле, хора, вижте за какво става въпрос. Ето е. What? Те са като живи направо. Чакай да снимам. Има и лице. Ето ни в нашата дестинация. Основната такава. Чакай къде може да спрем, някъде на По-напред. Ма той има крава. Оле! А тази църквата... Тази църква според мен не функционира. Има кравичка. Дай ще спрем ето къде. Ето, скъпи приятели, първата спирка в село Гранит е храма, който според мен обаче не функционира, защото още на входа ни посреща е тази сладка кравичка. Аз сега ще направя няколко кадъра, за да видите за какво става въпрос. Ехо, кравичке! Тя си пасе тихо и кротко. Но със сигурност храмът според мен не функционира, съдейки по състоянието на оградата, на двора, всичко е обрасло. Това, което някога най-вероятно е било храм, в момента е само спомен. Без да губя време, качвам се в колата и отиваме към вековният дъб, защото нямам търпение да го видим него. Най-старото дърво в България. Айде! Покажи само навигацията през какъв път накара да минем. Отново В село Гранит. иска да назабие в селските недра. Старите улички, очукани от преди. Не, малко по-надолу има друга улица, ще минем през нея. Сега тук не дава, тук отново не дава да завием надясно. По това! Как по това ще завием? Абсурд. Та смисъл, той е някакво... Той просто... Абе, това е някаква отбивка просто, бе. Не може... Навигацията си го е отчела като път, абсурд! Какъв път? То може да е било преди... Ето не си правя майтап. Изобщо не си правя майтап. Това преди е било път. То е било преди 10 години, сигурно е било път, може би. Връщам назад, има някакви други улички тук.
Сега отново ни дава да завием надясно. Трети опит. Ти не да завиваш, сега ще видим. Не. Човек, дай навигацията. Снимай. Погледни. Даже вече подминаваме леко улицата. Зад нас обаче дойде камион. Чакай. Да я направим. Няма нищо. Той с някой, който зарежда стока. Аз не мога да повярвам. 3 пресечки, те не съществуват. Четвърта. Ели сега, снимай. След още 100 метра, нещо като обратен завой се получава. Даже не излизаме от селото. Отсреща е края на село Гранит. Някъде тук трябва да направим сега обратен. Най-накрая път, човек. Най-накрая път. Зави надясно. Ми казва навигацията, обаче надясно. Ето го. Ние буквално можем да спреме и тук. Ето го. Да. Ние сме точно пред него. Ето, че пристигнахме, скъпи приятели. Преди да ви покажа реално самия дъб, който между другото е точно срещу мен и е уникален, искам да ви кажа само как планирахме да протичат тези наши влогове. Планирахме те да протичат така. Виждаме главната забележителност, за която сме тук, както е в случая вековния дъб в село Гранит. Също така искахме да опитаме и някаква местна храна, но съжаление, както виждате, някои улици дори са изчезнали от Google Maps. Какво остава тук да има адекватен ресторант, дори и кръчма да е, нали, все пак искаме да тестваме и да опитаме нещо, но това няма да се случи. Също така исках да покажа, тъй като аз съм голям футболен фен и за Палянко обожавам тази игра, исках да ви покажа и някои от изоставените стадиони в малките населени места, и не само изоставени, защото има такива, които все още са активни и си имат футболни отбори. Но за съжаление в Гранит дори няма и стадион. Има в съседното село Оризово, но няма да можем да отидем най-вероятно до там, или пък може и да отидем. Сега ще видим, ако се надъха Анелия, ще успеем да отскочим и до там. Зад мен се намира хилядолетният гранитски дъб, най-старото широколисно дърво в България. Смята се, че на 1650-1700 години, което, както вече ви споменах, го прави по-стари от българската държава. Моля си представите, че това дърво е било фиданка някъде около 350 година след новата ера. Направо акъла ми не го побира. За съжаление обаче, днес от него е останал само един единствен клон, който е жив. Преди около 25-30 години дървото се разболява и за съжаление в момента е в това състояние. Но въпреки всичко можете да дойдете и все още да му се насладите. Дърво, което разказва история, дърво, което е преживяло войни, дърво, което е тук от почти 2 хилядолетия. Съвсем наблизо до вековния дъб забелязахме снимка, както и гроба на Жельо Калчев Христов. Уважавана и до днес личност в селото, той е участник в местните партизански отряди, а през 1944 е издигнат за командир на чета. Загива през същата година на 17 октомври по време на Втората световна война в земите на тогавашна Югославия, по време на битка срещу хитлеристка Германия и Третия райх. Тялото му обаче не е оставено на произвола на съдбата, а е пренесено от близките му хора, които го погребват под вековния дъб в село Гранит. Тук ще да е много яко. Сега след малко ще покажеш, ако си поддържаха общината та каналче да е пълно с водичка, да има трева, пейките да са бойдисани и лакирани, защото са супер зле, между другото. Колко ще да е по-яко, тук поглед, това да е пълно с вода. И долу даже то някога е било, защото си има и мощ, тук отдолу. Искам само да видите парапета. Това някой пиян границки дядо, ако се облегне тук, и според мен може и да легне без никакъв проблем в пресъхналото корито. Това сега не е хубаво за България и винаги съм го казвал, че това нещо трябва да се поддържа. Не може да ме убеди никой, че общината няма ресурс или някой лев да си изреже поне храстите и така нататък. Но така е в България понякога. Не си пазим
съкровищата на природата. А тук, скъпи приятели, сега ще ви покажа и нещо друго интересно. Това е било чешма. Тук виждаме една петолъчка. Нека да прочетем и какво пише. На участниците в антифашистката борба от признателното население на село Гранит някога е имало чешмичка тук, която споделя съдбата на всичко около гранитския дъб. Ето, и от тази страна. Също, между другото, типично в соц стайл. Току-що, скъпи приятели, при нас дойде местен жител, който ни разказа, че съвсем, разбира се, добронамерено, че ако не са такива будали като нас да дойдат тук, няма кой да дойде да посети селото, защото е доста неподдържано. И наистина искам да ви кажа, че това е така, защото ето сега, например, тук има едно наистина страхотно паркче с беседка. Ще завърта камерата да видите. Беседката е окей. Но тук всичко, погледнете сега, всичко е неподдържано. Личи си, че нито някой мете, нито се режат тия треволяции, пейките имат нужда от освежаване. Тук някога някой явно е намислил да сложи тия навещчета, може би когато се провежда панаир или нещо от сорта. Но цялостно като погледнете, просто може да видите как има си нужда от поддръжка. Това е истината. Наследник скъп на границкия хилядолетен дъб, май 86. Това дърво вече е на 40 години. Което е той дъб? И той е дъб, точно така, тате, да. Виж колко е голям. Стар дъб. Гледай. Тук, скъпи приятели, видяхме една плоча, но тя е нищо повече от поредното социалистическо лозунгче, че през 1919 е учредена партийната организация на БКП в село Гранит. 9.89. Минахме, обаче се оказа затворено. Да, музей на мотиката. Няма много внушителен вид, но да. Да, интересно е зарисувана къщичка. Спряхме малко преди втората ни дестинация и последна за деня, за да пием по една студена вода. Къде се навряхме, не знам, ако снимаш на драгите зрители да видят, в момента сме в центъра на нивите, някъде между магистрала Тракия и Стара планина. Търсим старо тракийско Селище, наречено Халка Бунар. светилище или селище. По-скоро светилище, права се. Светилище. Слънчогледно. Има къща. Не, това е нещо... Ама да не Ма би... то ти знаеш, точно е там е комплекса. Сериозно? Виж как ни се пада. Да. Чакай малко сега. Тук някъде ще спрем. То не може да идем. Не, виж, там. Защото не нещо, можем, така мисля, че можем да отидем. Това го дава... Караме още напред, завиваме наляво и пак наляво, обратен завой и там има един много близък път. Много странно. Много странно. Да, ще си караме. Не искам да кажа, че точно до къща не изкарва този път. Да, ама това го дават някъде надясно. От тук. Ние не може да идем, бе, човек. Той, що магази тревите, отива да търси тракийското селище, това светилище. Избягахме от пътя, не може да намерим. Много навътре вкара. Много навътре. Просто си мислям, че ако нещо се случи, няма кой да ни открие тук. Няма кой да ни помогне даже. Двете места, на които искахме да им, скъпи приятели, бяха изключително недостъпни. Чинар Бунар, поради това, че трактори са карали в мокрото време, близо до село Гранит, до селото с дъба всъщност, беше изобщо недостъпно с автомобил. Няма как да достигнем там. Отидахме на другото място, вие видяхте кадрите до Халка Бунар, няма намиране, тревата е до кръста и изобщо не можеш да стигнеш, изобщо не можеш да го видиш къде е това място. Доста зле и в момента решихме да спрем до
паметника на Васил Левски в село Горно Белево. Много интересен паметник, сега ще ви го покажа и ще ви прочета какво е написано на него. На това място се е намирало кафене. На 7 март 1872 Левски е похарчил 2 гроша. Представяте ли се? Тук има някакви останки, които освен паметника, не знам дали ще се видят добре, но ето така. И там дали наистина са останки от въпросното кафене, въпросната кръчма, не можем да кажем, но ето един страхотен паметник на най-великия българин Васил Левски, да живее България. На това място са се намирали къщата и дюкяна на дядо Иван Бакал Иванчовия. През 1872 година дядо Иван крие апостола на свободата при обиколката му из България от Омур бей и заптиетата му. Този паметник е реставриран през 2027 година. Това е малко куриозно. Ставаме свидетели на бъдещи моменти. По случай 190 годишното от рождението на Васил Левски, от наследниците на Бакал Иванчовия род. И така, скъпи приятели, нашето влогче свършва тук. Надяваме да ви е харесало. Може да ни последвате, да харесате видеото, да коментирате дали сте посещавали тези места и дали ви е харесало това, което сме заснели. Бъдете здрави, ще се видим отново в следващото видео. Чао!